Искам да ви покажа една хубава къща. Намира се в село Баня, което е до Банско. Къщата е на 3 етажа, сега съм на 2 етаж. Така, разпределението. Тук е кухня с трапезария. Баня, туалет. Има душ кабина. Бойлер. Има място за пералня. Също така е предвидена и втора баня и туалет. Всичко е готово тук за да се направи. Така. Тук е дневна. Етажът има 3 спални. Това е първата спалня. Спалните са просторни. Къща има много хубаво изложение. Изток, юг, запад. Тоест през цялото време е слънчева. Както виждате в момента. Сега е 1:30. И всяка стая има слънце. Това е втората спалня. И още една. И това е трета спалня. Тя е западна. Тази. С западно изложение. Линк към обявата ще кача в коментар. И ако имате интерес, можете да ми пишете или да ми звъните, както на вас ви е удобно. Ще направим оглед. Всичко хубаво пожелавам на всички. Къщата се заслужава да я видите. Сега даже ще покажа гледка от прозорец. Където вижда се планина. Ето е. Много е важно, че има и много добри съседи. Нали? Винаги човек, когато купува къща, купува не само къща, а и трябва да са готини съседите. В случая, че са много готини.